Моят град София. My city Sophia. Казвам се Елена и съм на 12 години. My name is Elena and I am 12 years old. Живея в София. I live in Sofia. София е столицата на България. Sofia is the capital of Bulgaria. Тя е голям и красив град. It is a big and beautiful city. В София живеят много хора от цяла България. Many people from all over Bulgaria live in Sofia. В София има широки улици. Sofia has wide streets. По улиците има много магазини и кафенета. There are many shops and cafes on the streets. Има трамваи и автобуси. There are trams and buses. Транспортът е лесен. Transport is easy. Много хора вървят по улиците всеки ден. Many people walk the streets every day. Можеш да стигнеш навсякъде лесно и бързо. You can get everywhere easily and quickly. В София има красиви паркове и площади. Sofia has beautiful parks and squares. Обичам да се разхождам в парка и да слушам музика. I love walking in the park and listening to music. В парка има пейки и дървета. The park has benches and trees. Там е много спокойно и хубаво. It is very peaceful and nice there. Аз живея тук и съм много щастлива. I live here and I am very happy. Град. София. Казвам. Съм. Година. Живея. Съм. Столица. България. Тя. Голям. Красив. Живея. Много. Хора. От. Цял. Имам. Широк. Улица. Улица. Магазин. Автобус. Лесен. Вървя. Всеки. Ден. Мога. Навсякъде. Лесен. Бърз. Красив. Парк. Обичам. Парк. Слушам. Спокоен. Хубав. Аз. Щастлив.